Здравейте, приятели! Добре дошли в този прекрасен петъчен ден с още нещо ново в канала ни, което може да се превърне и в дълга поредица. За сега мисля да го оставя само за този епизод, но за напред няма да изключвам варианта да го направим и поредица. Именно днес ще се запознаем с един човек, един мой колега, който всъщност стана причина за това аз да започна да се занимавам с YouTube като цяло. Изключително много се вдъхнових от неговия канал. И днес съм подготвил някои въпросите, които да го попитаме и аз, както и вие, моята аудитория, да разберем повече за него и за това как той е тръгнал да се занимава с това нещо. И така, това е Марио от канала Аквариумът. И да, сега ще го попитаме няколко въпрочета. Първо, здравей, Марио. Изключително ми е приятно да си говорим с теб тук и ще се радвам да разбера колко се може повече информация за това как ти си започнал да се занимаваш с това хоби и защо. Здравейте! Много се радвам да съм част от разрастването, може би, на този канал на Under the Water. Имам Пепката. Пепка, здравей! Много се радвам, че се съгласи да направим нещо като колаборация. Първият ми въпрос към тебе е кога стартира първия си аквариум, на колко години беше и защо реши да стартираш аквариум? Като за начало ще кажа, че първият аквариум е този. Не съм имал аквариум в ранна детска възраст, за съжаление, но тогава не съм имал този интерес. Моят интерес беше да си цъкам на компютъра, да оправям някакви неща на хората в Кресна, който ме познава много добре, знае за какво говоря. Заребих се към акваристиката, когато дойдох тук в София. Това беше, мисля, че около било при 6 години някъде, 7 мисля, че вече прави. Не съм много сигурен, малко съм скаран с числа и така нататък. Първият аквариум, който рано отглеждах, беше в зоомагазина, в който работех. То не е аквариум, беше голяма база. Всеки аквариум, от които беше по 80 литра. Магазина се казва все още Зооцентър Хит Люлин по-скоро. Оттам започнах с едни много яки колеги. Всичките до ден днешен съм много благодарен на нещата, които са ме научили. След това ме преместиха така като повишение, да кажем. Трябваше човек за акваристика в младост и казаха, че аз съм най-подходящ, тъй като там аквариумите са много, сигурно има 2 тона вода, има 2 слънноводни, които са по 200-300 литра, един голям аквариум, една растителна вана, в която има кошнички с растения. Всякакви риби, буквално имаше абсолютно всякакви риби. Слънноводните бяха много, не си спомням като имена, тъй като те бяха малко така по-сложни за изказване. Там съм работил, в Хит Люлин работих 6 месеца. След това ме преместиха в младост и бях горе около 2 години. След това, за хората, които не знаят, имах алергия и алергията до ден днешен все още си имам. Имам малко като сърбежи по ръцете. Ако не си слагам определен вид крем, който да облегчи веднага след това сърбежите и така нататък, се превръщат в рани. Но това е друга тема. Просто казвам защо съм спрял да работя това нещо. Тъй като до ден днешен малко или много ми липсва, но все пак работя това, което съм искал от малък в момента, а и нямаше да имам аквариума зад мен. Да, мисля, че ти отговорих на първия въпрос. Дано съм бил изчерпателен. Да, беше доста изчерпателен. Много ти благодаря за прекрасния отговор. Наистина не знаех, че това е първият аквариум, с който се занимавам. Мислех, че преди това си опитвал, като изключиме това, че си работил в сферата на акваристиката, мислех, че си имал личен аквариум. Интересно определено. И втория ми въпрос беше какви рибки си гледал в този първи аквариум. Вече се подразбира, че това е сегашният ти аквариум. Така че да,
аз мисля, че знам какви видове рибки имаш вътре, но ще се радвам да чуя и също така хората, които ни гледат, да разберат какво има в този аквариум. Ами, неонки, също така имах още един сом, един черен, който в едно от предните видеа разказвам как си загуби живот и така нататък. Но за да бъде по-дълъг този отговор, ще кажа, че рибите, които най-много на тях се възхищавах в зооцентър, беше бетата, мъжката бета. Аз като видях просто тази риба, много си я харесах, особено Half Moon бетата. Това беше най-красивата риба. Аз направо като малките деца съм стояла и така да гледам какво правят, нали, и да проучвам за това, защо се бият, каква е природата и така нататък. Да, определено бетите са интересни рибки. Аз съм имал съм възможността да гледам няколко, нали, мъжки бети. Гледал съм Half Moon и сега не мога да се такъв точно вид беше другата, но беше същата като Half Moon, само че с малко по-къси предни странични перки. Няма значение, не мога да се как се казва, но да, със сигурност бетите са много интересни рибки, с много интересен характер и съм съгласен с теб, че това са уникални създания, които си заслужават. И така, третия ми въпрос към тебе е, много ми е интересно кои са любимите ти видове рибки за отглеждане. Според миналия въпрос вече горе-долу се досещам, че може би една от тях ще кажеш, че е бетата, за което съм абсолютно съгласен и подкрепям отговора ти. Но все пак искам да чуя дали има и други видове наравно с нея и това искам да разбера. Кои са любимите ти видове рибки? По принцип, гупата и бетата са ми любимите риби. Гупата поради простата причина, че от две риби може да се получи страхотен цвят. Примерно едната риба е с жълта опашка, примерно мъжката, женската е някаква по-изчистена, примерно само синьо. И техните потомства стават наистина много добри. То вече, според мен, тук си зависи малко от поколенията по-назад. Също така и бетите, техните потомства са много яки. Също така, нещо впечатляващо при бета е, че тя е много териториална риба, както сме и хората. Всяка риба си харесва територията, има такива малко, които са по-държолюбни, има такива като Оскар, които като си подадеш пръста. Фън факт, между другото, хапаме Оскар в работата, която споменах по-рано. Опитах се да му дам Артемия така си сложих на пръста и си потопих пръста в аквариума. И той си ме захапа така стабилно до тук, горе-долу. Си ме захапа, после ме боля 3 дена пръста. Това съм го правил с червените папагали цихлиите. Но какво да искаш от хора от нашия край, братле? Да, определено си прав, че ние по нашия край малко сме такива лишени от чувство за самосъхранение, сме склонни да вършим такива глупости. Казвам го, защото аз също съм гледал Оскари и също съм правил такива глупости. Моите за щастие бяха малки и не болеше от ухапванията им, но определено са социални рибки и са склонни да хапат. Относно отговора ти, мога да кажа, че съм съгласен с него, въпреки че аз не съм човек, който много харесва гупите. Харесвам ги, но определено са от любимите ми видове риби, но съм съгласен с казаното от теб за окраската и развъждането им. Наистина, нали, като вземем и за факт, че гупите имат десетки вариации с дълги перки, големи, малки и така нататък, цветовата гама също при тях е огромна, което е изключително хубаво, нали, за такъв вид рибки и съм съгласен и одобрявам със сигурност твоите любими видове. И на практика е това. За бетата вече казах, че изключително много харесвам бети, гледал съм и даже за момента готвя един проект свързан с бета. Няма да споделям повече, сами ще видите след няколко видеа. И така, другото, което исках да те попитам е как според тебе изглежда перфектният аквариум. Имам предвид, нали, колко литра, дали да бъде соленоводен, сладководен, какви растения би сложил в него, какви риби би сложил в него,
И така, нали, ако можеш да ми опишеш как според тебе би изглеждал перфектният за теб аквариум? Човече, това ми е... Може би това ти е топ въпрос, наистина. Със сигурност не мога да определя дали солена или сладка вода, защото бих искал да имам един огромен такъв соленоводен риф в аквариум с много корали, много немо и анемония. Немо и анемония със сигурност в соленоводна среда, в сладководна Mustard Cymbeus, много дискуси, много растения, анубиаси, криптокорини, валиснерия, може би някакви плаващи. Сигурно сте би гледал африкански цихлиди, въпреки че са много красиви, но те си растителноядни. Там растенията са много трудно нещо за отглеждане при тях. То това е тъпото, че наистина има растения, които просто при тях не оцеляват. Не съм сигурен дали всички, защото не съм гледал. Да, абсолютно съм съгласен с тебе за африканските цихлиди и като цяло за виждането ти за такъв аквариум. Може би за соленоводния не бих гледал рибата клоун. Мисля, ако имам голям соленоводен аквариум, което не е изключено, но е малко вероятно, бих гледал риба клоун, но не са ми от любимите видове риби, има доста красиви соленоводни риби, а пък за сладководните аквариуми дискусите и според мен са топ избор за голям аквариум. Не съм гледал, знам, че много трудно се гледат, не знам нали, точно как, но така съм слушал, че много трудно се гледат дискусите, но определено са страшно красиви за такъв аквариум и наистина имаш едно прекрасно виждане за такъв голям аквариум. Наистина виждането ти е уникално. И така мисля да завършим с един последен въпрос, който ти мисля, че пак до някаква степен даде отговор, но исках да разбера също така кои са любимите ти видове растения и така кои растения харесваш най-много за отглеждане в сладководен аквариум. Ами, тези, които изброих тук, що анубиаса, валиснерията, най-вече анубиаса, защото е бавно растящо и така най-широколисно, може би. Също така ми харесва, че те скаларите хвърлят хайвера на такива подобни растения, което означава, че в природата е по-прието от тях. И то не само от скаларите ми, като цяло от рибите. Супер, наистина, да. Аз също имам анубиаси в аквариума и бих казал, че са уникални растения, въпреки че бавният растеж всъщност е единственото нещо, което на мен лично не ми харесва в анубиаса. Иначе оттам нататък е прекрасно растение и съм много доволен, че реших да си взема анубиас за моя аквариум. Много ти благодаря за изчерпателните отговори. Надявам се и зрителите да са понаучили нещо за теб и за това как си тръгнал. Наистина е доста интересно и средата, в която си работил, нали, зоомагазина и че оттам си се запалил по акваристиката. Като за финал бих се радвал да чуем още някоя история от работното ти място и така надявам се за напред да правим още такива видеа, защото наистина имаш много какво да кажеш по темата. Така, дай някоя интересна история да чуем от работното ти място. Аз мога да разказвам много истории от зоомагазина, в който съм работил. Преди време имах една колежка, или колега, не си спомням всъщност, която не можеше да пише много добре и на аквариумите в зоомагазините, не знаете как пише, примерно горе вляво или горе вдясно, как се казват самите риби и дълго време нямаше Данио. Не знам, може би са имали някакви проблеми с доставките или просто не е имало потомство и така нататък. И донасят ни Даниото, нали, аз го пускам вътре, изсипвам водата старата, дето са ни докарали рибите в нея, слагам в аквариума Даниовците и казвам на колежката, защото тя беше малко новичка така, или колегата, не си спомням наистина, и казвам, нали, отиде да напишеш рибите и тя е написала Данчо. Нали, Данио беше написала Данио, нали, тя не е глупава или той, не си спомням кой беше
Написа Дани, обаче малко прилича на Ч, самото... Мали изключи. Самото ермалак. Със сигурност имаш и други такива забавни истории. И мога да ти дам съвет, че е хубаво, ще бъде хубаво да разказваш повече историите дори в твоя си канал. Ще ми бъде много интересно да слушам подобен тип истории, защото със сигурност сте се забавлявали. Знам, че когато човек работи това, което обича и определено, примерно, ако си запален, както ти си запален по акваристиката и знам, че докато си го работил, наистина се наслаждавал на работата си. И за това имаше какво да разказваш. Бих ти дал съвет да разказваш истории в канала си, защо не и по-нататък да направиш такава поредица, смисъл да разказваш истории от живота си и от мястото, на което си работил. Защото съм сигурен, че има какво да разкажеш, а пък на мен и на хората може би ще им бъде интересно да слушат историите. На мен лично ми беше много интересно и ми беше изключително приятно да си говоря с тебе и да разбера така малко повече за теб. И общо взето няма какво повече да добавя. Изключително съм благодарен, че се съгласи да направим това нещо, това видео. Много съм благодарен и се надявам за напред да правим все повече и повече такива колаборации с тебе. Надявам се на хората също да им харесва. И така, приятели, с това ще сложим край на днешното видео. Изключително приятно ми беше, че имахме възможността с Марио да представим историите му пред вас и да разкрием така малко повече откъде е започнал. Надявам се такъв тип видеа да ви харесва. Благодаря на Марио, че беше мой гост и че ме удостои с това уважение да разкаже историите си в моя канал. Ако такъв тип видеа ви харесва, занапред ще направя още такива тип интервюта. Много ми беше приятно да съм тук и това беше от мен. Чао за сега, ще се видим следващата седмица.